Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor и помните, че предният път тук ми фризна и не успях да завърша това ниво, така че сега ще го довършим. Ето, че ги качих, сега само аз да се кача. Дабл джъмп и вуаля. Еми, о! Не, разкарай се, отивам в рая, ти гаден съсед. А така. Сега обаче къде съм? Не трябваше ли тук акта да свърши? О, врата! А сега де? Какво ли следва? Акт! Финале! О, yeah! Къде си бе, биг бос? Я да те видя, чакай от коя страна си. О, леле, ето го! Скаше ти махна мустака, чакайте да не ми махне главата. Че сега като фрасне стъпата ръка. Това нещо обаче. Бум! Какво стана, мен? Успях да откарам до там ли? Фрас в окото! В челото! Стой! Не ме пипай! А така. Добре. Ами да се захващаме за работа. Знаете, едно по едно нещата трябва да ги подкараме. На тук. Първо да активираме това нещо, влакчето. Има ли какво друго да се пипа по това? Не. Така. Отворихме това. Тега следва да си вземем чадър. Другото, което трябва да направя, да запаля това. След като го запаля, трябва да го стрелям с топките, след топките трябва с онова там. Една отвар имаше да направя и друго май няма. Така, след като активирахме отзад тостерът, е време той да ни изстреля към чадърчето. Така. Бум. Сега трябва да се кача на онази синята платформа, така че трябва възможно най в дясно може би. Хайде, полетяхме! Уху! Тук какво има? А, бутонче. Това явно е за асансьорът. Това не го помня. Не! Какво стана? О, помощ! Този път трябва да бъда бърз. Газ! Така. Не! Не го оцелих! Оп, този път успях. Третият път за щастие. Наистина беше щастлив. Така. Сега след като ме изпрати горе, мисля, че трябва да имаше един куп чадъри и аз просто да си взема. Абе, не си спомням в тази. Трябва да има толкова много дупки. Някой стабилно я е разбил. Вече съм по-висок от съседа. Мога да го бия като му дръгне главата с едно тиганче. Така. Сега трябва да счупя това стъкло. И раз, и два, и три, пум! И сега като дръпна тази ръчка, трябва да падна чадъри. Оле-ле, и заедно с тях аз падам. Да си... Какво? А чадърите паднаха ли? Значи, дръннаме чадър по главата и умрях. Оле-ле, валя чадъри! Уху! Имаме да го стреляме с топки. О, къде ме качи? Чакай малко, чакай малко. Не видях къде отивам и се озовах в тръбата. То май само една топка беше нужна. Оп. Така. Да търкунем тази наотпред. Само да не изпадне. Така. И... Бум! Айде! На колене! За най-важното излитане! Уху! Така. Първо ще дойда ето тук, за да пусна това, след което отивам в онази къщичка, за да взема свещ. Така. Оле, това и мене ме завъртя. А това трябва да го блъсна с нещо. Ами, добре. Чакайте да мина. Оле! Това ме изхвърли много криво. Не ме пипай!
Свещички! Уху! Хайде, сега е време за фойверки! А, тука. Раз, два, три! Уху! Бум! Готови сме, палим! И... Хайде, бе! Бум! Така! Але хоп! И тук какво следва да видим? Там е, че и аз не знам какво следва. Олеле мале. Вестници. Уоу. Какво е това място? Накъде трябва да отида? На тук може би? Свети в зелено. Хило? Това ли е краят? Малко ме съмнява да е толкова изи. Мяу! Така. Какво е това място? Някаква нова къща, имение. Това тук дали не мога да го счупя? Не мога да разбера как... Какво стана? О, не! Той откачи! Тъмна сила го превзе! О! Демоне! Сине, стой, не отивай натам! Гадина мръсна! Така, тук какво трябва да правя? След всяка атака на този чупан, аз ще ставам все по-голям и трябва да следвам сина си. Така че да го предпазя. На къде? Така, така, така. Стой, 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 стой. Тук ли сега трябва да дойде? Аха! Ето е лапетията. Ела тук. Ела. Така. Пазете спокойно. Усещате ли как нараствам? Предполагам сега тук ще се качиш, защото винаги има прозорец там, където той удря. Мале, станах наистина голям. Ето го и синчето. Хило! Олеле, мале! Станах наистина голям. Не мога да се събера тук. Тиемит! Синът ми ще ме изпревари и ще умре. Така. Колко по-голям трябва да стана, бе? Каден трол! Чакай, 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 чакай! Не мога да спринтирам! Не! Ако го зашлеви, играта приключва! Стой! А, добре, все още го няма. Не! Изпищя! Гадина мръсна! О, сине, този път ще те предпази, обещавам ти! Уху! На свобода съм! No more fears, получих achievement, без повече страхове. Така, какво следва сега? Страхът бе унищожен. И всичко е бяло. Къщичка? Защо съм толкова бавен? Леле мале, мразя да съм бавен. Какво има тук? Мога ли да вляза? Всъщност то май ще се наложи да вляза. О, съседа! Как да ти помогна, братче, а? Е, съжалявам. Отивам към края! Не ми пука за тебе! Бомбояж! Така. Отиваме и... Това ли е? Краят на Hello Neighbor. Сега ще видим. Играем Таласуми ООД и отивам да плашим деца. Уууу! Закараме в отвъдното, бебе! Видим какво има тук. Краят? Или не? Всичко това е било факън сън? Ти баш ли ме? Къщата все още е такава. Вау. Мале, каква ми зиреш вие аз, бе? То вратата ще падне. Не, бе! Браво, откачи я.
Наистина много странно. Не очаквах такова развитие. Измислили са продължение 100%. Няма да остат нещата така. Ще има нови кошмари. Някой ще те ограби, момче! Сега ще се появи нещо, сигурен съм. А, не. Приключи! Приключи! Не, хора! Това е краят на Hello Neighbor. Така приключва нашата игра. И ще трябва да кажем чао на играта за определено време, докато девелоперите не измислят нещо ново. Така че, надявам се да ви харесала. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричи бяхте и до следващия път!